Хей, здравейте, мили приятели! Аз съм ЛСДК и продължавам Факторио този мрачен съботен ден. Играя Факторио, рендвам филмчета, изобщо пълна програма. Каквото се седите, това правя. Ще ни трябва тръби. И искаме да докараме танка! Танка. Така, така, добре. Взехме колкото можахме. Колкото има изработени. А, фак, нищо не виждам тук. И какъв хубав ъгъл съм затворил. Продължим с те, приятели. Или... какво ни трябва още? Не това. Ето това. Скоростта на работене на роботите. Работната скорост на роботите, те да се каже. Отиваме, слагаме тези помпи и се опитаме да ги докараме до мястото, където е резервуара за гориво. Това е много е сложно. Значи трябва да ги вдигнем нагоре, след това да ги прекараме натам. Къде е резервуара за гориво? Ето е тук. Много работа. Много работа, която трябва да бъде свършена. Така. За целта взехме ето тези далекопроводите. Този слагаме го първия тук, тъй като той е късичък. Задържаме копчето за поставяне. И виждате как с два електропровода само докарахме тока до тук. Почваме. Не. Добре. Добре. И тук има още. Опа, това беше бързо. Нека продължаваме със скоростта, колкото си може повече. Така. Още две. Значи две няма да ни достигнат. Е, сега ще ги изработим, докато прекарваме тръбите. Две. Една, две. Добре. Нека да прекараме тръбите между всичките. Така. Добре, тук така ще е достатъчно. Значи тук ще сложим от тези. Ето от тези. Така. Така и така. Добре. Имаме още една помпа. Добре. Готова е. Тук сложили сме. Добре. Даже тук ще го пуснем едно назад. За да има място. Ето така. И тук така, и така. Ето така. И имаме една тука, която също иска да се намърда някъде. Ето така. Добре. Хайде да пуснем тока. Ей, каква линия стана тука? Няма минаване покрай тази линия. Имаме и други електропроводи имахме. Един такъв, вижте колко е по-голям, а? Так и захранва всички машини в района. Съответно, искаме още един далекопровод, който ще докара ток. Ето тук да речем. Така. Тука. Тука. Тука и тука. Работят. И това е. Сега остава тази да захраним и да я включим към тока. А тя е включена към тока. Добре. Имаме още една машина. Ето така. Ето така ще пуснем нея. Добре. И добре. А, още една машина ни трябва. Още една. Добре.
Става тъмно. Ще пуснем насам. Добре. Ще пуснем насам тази машина. От нея ще тръгне цялото, целият трафик на гориво. Гледай, това ще е безкрайно упълване на тръби. Но нямаме друг избор. Хайде, хайде, моля ти си по-бързичко. Те три машини за какво ги направих? Най-вероятно са били за въглища. Опа, добре. И тук трябва вече тази наука. Нека да увеличим скоростта на изучаване. Ток. Ти с обикновени тръби ще дойдеш до тук. Така. И почваме. Просто задържаме левия бутон на мишката. От тук ще тръгнем нагоре. Нагоре казах. Добре. Въжът. Ей, не тука. Къде точно? Добре. Въпросът е обаче, къде трябва да отиде? Всичко е много хубаво, но то трябва да дойде насам, а не да се качва още нагоре, нали? Ето тук трябва да дойде. Трябва да минем по тази линия. Значи те ги махме. И тук. Така. И така. Някъде нещо не е направено. Някъде нещо не е направено. Я видим къде спира целият трафик. Ето тук. Добре. Това трябва да го гледаме. Иначе става лошо. Я да видим, тук всичко наред ли? Яко, яко наред е. Добре, това ми харесва. Тук трябва да извършим май същата процедура. Добре. И за да стане двойна лентата, не заради друго. Тръгваме насам. За да вкараме тока. Не тока, ами горивото. За да го вкараме. За малко. Така. Ще сложим друг ток. Къде съм аз? Ето ме. Къде съм? Къде съм? Още малко. Тук вече няма да вкараме. Аз преча. Ето това имаме предвид. Ето това е... Не, нямаме това предвид. Така. Така, добре. Така. Леко почна да се увеличава. Не е драстично, както се надявах. Ти нямаш ток. Ето веднага те урежеме с ток. Така, експлозиви! Време за експлозиви, сяра. Ти защо нямаш петрол? Как така нямаш петрол, бе? Как така нямаш петрол, бе? Грешка направихме тук, голяма. Голяма грешка. Ето така. Я да видим сега дали ще се оправи положението. Така.
Така. Не особено. Добре. Не. Шет. Аз съм ги вкарал в грешния резервуар. Нека да те махне тебе и тебе. Тебе също. Къде е резервуара? Чакай там горе. Не знам какво съм решил. Така. Ето това имаме предвид. Ето това имаме предвид. Нека да ги сложим тези приятелчета тук. Ето така. Вие хващате ли? Хващате. Добре, това е хубаво. Ето така. Добре. Тук работим ли? Не. Защото ето това е пълно, а то не трябва да е пълно. Добре. Шеф, всичкото наново ли е? Вие какво сте? Не се знае. Е, това е проблема с тръбите. Много сериозен проблем е това с тръбите. За да си поправиш грешката. Така, нека първо да оправим тези двете фабрики да работят нормално. Така, добре. Оп, ти не ми трябваш тук. Ето, работим нормално. Само дето няма вече място откъде да минаваме тук. Добре, вие работите. Почти не работите, защото ето тази работа е празна. Трябва да го увеличим. Нека направим още 3. 4 ще направим. 4 резервуара за такова. Добре, тук какво става? Тук е пълната пълно. Добре. Вие сте добре. Сега пак те трябва да ги оправим. Добре. Добре. Как бяха? Аз забрах как бяха. Така. Идваш до тука. И от тука, тука. Така. И така, добре. Трябва да оставим едно малко поленце за работа. Т.е. за място, къде да минаваме. Ти защо отново такова даваш, бе? Нещастник. Така. Всъщност в този случай на тебе няма да ти трябва това. Това исках да видя. Така, идваш тук, идваш тук. Сега ти. Ако направо сложим така. Добре. Ето, работим. Работим. Така, ти пълен ли си? Не, ти си почти празно, но не мисля, че има кой знае какво значение. Нека да те увеличим тебе. Така, добре. Трябва да заработят рафинериите. Ето това исках да видя. Как върчи огън от тях? Жупел и огън. Преработват яко. Ето така. Браво. Ти не работиш обаче. Не знаем защо. Ще заработиш всеки момент. Ще заработиш. Ти работиш на максимални обороти. Почваш да се пълниш малко по малко. Което е добре. Айде заработи, де. Искам да видя, що не работиш.
Я да видим тук имаме ли някакъв проблем. Да, имаме сериозен проблем тук. Не работим, защото нямаме ето тази глупост. Така. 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 И ти, приятелю, искам да влезеш ето тук. И ето така. Добре. Айде сега. Работи перфектно. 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 Добре. Двигателите. Все още двигатели нямаме само. И сме готови. Къде са двигателите? Някъде там бяха. Леле, ето какво стана. Лудница. Лудница. Ето ги двигателите. Колко са? Така. Експлозиви. Отиваме при сярата. Къде е сярата? Ето е сярата. Ти що не работиш? Защо не работиш, питах. И ти не работиш. Нямаме достатъчно сяра. Защо? Нямаме достатъчно гориво. Защо? Защото не влиза от никъде. Защото не влиза от никъде, Топалов. Така, добре. Не. Я видим тук дали ще се получи. Добре. Тука, тука не. Връща, ми се струва. Я ги вземем тея. И ще ги монтираме наново. Така. Така. Така, тебе, защо съм те сложил? Шет! Шет! Така. Наново. Наново! Това стърбите е голям кик. Голям кик е, объркаш ли нещо и край. Всичко приключва за тебе. Добре, айде, работете. Добре. Аз чуя дали да ни изработя още три такива машини. И да ги пусна за производство на сяра. Това ще го разделя, ще го прекарам от тука и ще почнем да правим експлозивите. От какво бяха експлозивите? Сяра, въглища и вода. Въглища трябва да са тука някъде, защото с тях правихме нещо. Ето ги въглищата. Сяра, въглища и вода. Значи от тук мога да я прекъсна сярата. Хайде да изработим още три такива машини. Две, три. Добре, ще ги сложим ето тук. Те ще правят сяра. Те да се каже. От тук ще вземем. Така и ще прекараме чак тук долу. Дали ще стигнеш? Би трябвало да стигне чак там. Ето, супер. Въпросът е, че точно тук исках да е машина. Да е рафинерия. Още една. Чакаме. Хайде, чакаме. Другия вариант е тая тръба да я изместим една идея настрани. Ето така. Ето така. Добре. Ей. Добре, още малко настрани. Не, та, точно тук не става. Добре. Защото имаме тази тръба, която носи водата. Така. Добре, ще ги сложим една идея по-назад. Добре.
Значи, явно са само две. Само две ще са. Така, ти искаш вода тук. Доста сложно сме го направили. Така. И ти явно ще трябва да миниш. Ето така. Не, така няма да стане. Ей, някак си трябва да го измисля това. Някак си трябва да го измисля. Така. От тази страна ще идвате, добре. Що имате това желание, така да е. Съответно обаче ръчичките не знам къде ще ги сложа. Тук няма да стане. Може от тази страна, може и от тази страна да дойдат. Така. Добре. Вие ще спрете за секунда работа. Ето така. Добре. Обаче ти няма да си тука. А ще си ето тука. Из водата не знам как ще стане. Така, добре. Водата. Добре. Ето така. Така. Добре. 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 И сега ръчичките останат да измисля как ще ги сложа. Тук ще... А! Пасна! Пасна! Ток. Пасна! Като у дома си влезна. Така, ти ще вадиш от тука. И ще влизаш ето така. Ток. Добре. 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 Всичко е перфектно. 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 Така. Ти съответно спираш тук. Славаме ти един бърз разделител, който го пазих за някъде другаде, но не си спомням вече къде. И тук ще тръгнем бавно. Така. Така. После ще дойдеш насам. Нагоре. Не, не е толкова близко. И тук трябва да има тръби, които ще влизат и излизат. Работата е сериозна тук. Добре, нека ти сложим подземка. Така. И, какво искаме? Искаме експлозивите. Къде се правят? Лабораторията. Добре, една ще е достатъчна. Вода ще трябва да ти докарам от някъде обаче. Така, тебе ако ти сложа ето тук. Къде имаме вода най-близко? Е тук чак. Добре, значи ти ако миниш от тук и въглищата дойдат тук. Вода. И ще правиш експлозиви. Имаш водичка. То приятел. Как ще мини е въпроса. А ти спагетите станаха, бе! Така. Съответно искаме разделител и ето тука. Къде ще сложим? Така. Така.
Така, добре. И така става, ама така искам аз. О, добре. И тук една ръчичка хубава. Ще сложим бърза даже. Ето така. Екстра. Имаме експлозиви, които ще се слагат в едно съндъче тук. Ще направим дървено съндъче. Тъй като експлозиите трябват за много неща. Но за сега няма да ни трябват за много неща. Така. След това пластмаса и стомана. Добре, една фабрика ще ни трябва, значи. Имаме тези фабрики, които може да ги почнем скоро. Пластмаса. Защо нямаме петрол? Аз това не мога да си обясня. О, фак! Шет! Не! Така, въглищата спряха малко. Я видим там как е сярата. Добре, насам върви. Това е важно, че върви. Може би не трябва да е разделителът да взема само такова. А да взема само... Там какво беше? А, инсъртър, да. Едноръкия. Ето така. Ето и пластмасата. Лелей. Много се е досън така като стане. Много е... Това е... Не е добре така работата. Добре. Тук си продължаваме така. Тук слагаме тебе. Който слага сяра. Защо да слагаме тебе всъщност? Сложим обикновен. Ето така. За да има сяра, която минава нататък, защото той взима всичката, като гледам. Добре. Добре, така. Искаме тебе да те сложим ето тук. Ти ще правиш... Ето тези приятели. Всъщност, каква е разликата? 4-2-1, 4-2-4. Добре. Така, ръчичка за тебе. Включим тока. И трябва да ти докараме пластмаса и стомана. Значи така ще направим. Следното нещо може да направим. То няма чак толкова много пластмаса. Да, нямаме чак толкова много пластмаса, колкото ми се иска. Хайде една такава машина да изработим. Стомана. Хайде да ходим да вземем стомана. Ще ни трябва да съм дъчен, със сигурност. Ето така. Къде е стоманата? Ето тук има стомана. Не знам защо не съм сложил и тук един инсъртър, който да вкарва стомана в едно дървено съм дъче. Ето така. Ти приятелю. Ти приятелю. Така. Дълга ръчичка за тебе. И... Жълта ръчичка за тебе. Добре. Ти ще направиш следната операция. Идваш тука. Така. Така. Ти ще правиш същото, което правят и твоите приятели. И ще идваш ето тук. Така, добре, много...
Няма да видим как, откъде ще я подава. Първо трябва да му пуснем тръби обаче. Ето така. Така, ток. Добре, заработваш. Айде, пластмаска. Добре, от тази страна. Значи, тук ще сложим едно дървено съндъче, което не знам къде ми отиде. Не го ли направих това дървено съндъче? Не. А, направя го, ама... Значи, ти трябва от тази страна да застанеш. Да слагаш тука. Тука. Ток за двамата. Идеално ето така. Нека да си намерим стоманата отново. Там, където слагахме много. Някъде в едно съндъче. Ето го. Добре, стомана. Отваряме това съндъче. Слагаме ти стомана. Ти почваш да ридиш тук. Ето така. Браво, е това искам да виждам, бе. Ето е това искам да виждам. Така. И едно съндъче за тебе. Тъй като това ще го регулираме. О, това е 500, ще трябва да изчакаме за него. 250 е добре. Искаш ли лаво вече? Добре. Така. Едно съндъче за тебе. Тук и тъй като ще го регулираме, ще идваме да слагаме стомана. То доста стомана иска. 4. Ще идваме да слагаме стомана. И нещата ще се променят. Имаме ли? Нямаме въглища. Нека съберем малко въглища. Ето и тук ще сложим една ръчичка. Така. Едно такова съндъче. Ето така и ще се пълниш колкото може с въглища. Какво имаме тук? Какво имаме тук? Какво имаме тук? Танкче! Танкче! Ти искаш стомана и мед. Ей! Стомана и мед. Айде ходим да търсим стомана и мед, защото ни трябва тези патрони. Ей, тук това трябва да го променя. Така, лента направо. Томана и мед. Медте е тук горе. Да, знам. Да речем, ти минаваш под земята. Така. Тук слагаме Лилавил. Както викат в Перник. Ти взимаш мед. Взимаме ти тока. Всъщност, Shift 1, Shift 1, добре, добре, това беше идеята, как се правиш. Трябва ни една машина, която ще произвежда красоти. Я да ходим да заредим танка. С танка. Оп. Докато се прави това нещо. Пуф. Кам. Добре. Добре. Ще гърмим! Стерим! Имаме пластмаса доволно. Нека да махнем тази стомана за сега. Ти си почти празно. Ти продължаваш да си пълно. Може би тези две машини са излишни. Може само едната. Нека го направим това напълно. И ни трябва вече да отидем при извънземните. Къде е? Какво правих тук? Какво правих тук? А, да. Така. Ти тук те правиш ето такива красоти. Тая стомана ще удължим малко до тук. Ще ти сложим една бърза ръчичка, бавна ръчичка можеш. Няма нужда да прецакваме ситуацията една тук обратно. Така. И съндъче пак ми трябва. Ей, те съндъчета. Дървено, тъй като не ми трябва чак толкова много патрони. А, тук имаше патрони по-добре. Аха, добре. Ще ги затворим, ето е така. Добре. Произвеждаме ли се? Произвеждаме се! Произвеждаме се. Я да видим те жълтите. 4. О, колко много неща ни трябва с тях. Колко много неща. А, speed модули. Как ги правим тези speed модули? Трябва ни пластмаса за тях.
Я да видим за какво става въпрос. Пит модули. 5 червени, 5 зелени. И ще забързат движението. Тези жълтите, като се направят, мисля да ги сложа тук. Има някои дето въобще не работят, защото нямат стомана. Как така нямат стомана? Как така нямат стомана, бе? Оп! Грешка! Грешка виждам аз. Сериозно при това. Е, сега ще обърнем стоманата отново. Ние не сме... съвсем леко сме увеличили ползването й. Но не мисля, че е чак такава, такъв проблем. Я тук да ги увеличим те до края. Добре. Вижте как взимат по две цак и две взимат. Добре. А, така е. Това искаме да видим. Ето това искаме да видим. Мили приятели, следващия епизод. Атакуваме! Атакуваме! Извънземните. Защо? Ще разберете тогава. До тогава, палчето, коментирате. Мерси за гледането. И до нови срещи. Мири любов.